Казвам се Георги Господинов. Пиша книги, пиша поезия и романи. И последната книга е Времеубежище. Преди това първият ми роман беше естествен роман, Физика на тъгата и 3 сборника с разкази. Здравейте, аз съм Анджела Родел и аз съм преводач на българска литература. Съм работила с Георги вече 15 години. Съм превела втория роман и Времеубежище и доста други неща. Това е скромен, но има и, освен всичко това, има и пиеси, есета, белетристика, дори една опера, либрето за опера сме превели заедно, така че отдавна работим заедно. Бившият ми мъж е също поет и Георги бил редактор на първата му стихосбирка, така че ние от писателските среди се запознахме и така мисля, че просто бях започнала да чета неговите неща и просто така тук там е с няколко есета, с някакви по-кратки неща и си тръгнаха нещата и решихме вече с физика. Това беше може би първо по-дълга така книга, който съм превела на Георги. Потвърждавам версията. Аз имах много щастлив период на писане на тази книга. Сега като си помисля, беше много, за разлика от предишните ми романи, от Физика на тъгата, която е писана доста дълго. Тази книга написах сравнително лесно, да кажа, макар че това не е точната дума, но беше щастливо писане. Бях затворен за 6 месеца и пишех всеки ден. До обед, до следобед се разхождах, четях написаното на другия ден пак и беше едно такова чисто време, непробиваемо време, непробиваемо отвън време на писане. Така че беше много хубаво. Когато пиша книгите си, разбира се, когато пише, човек не мисли за после. Нямаш време, защото си изцяло в това как да напишеш книгата по най-добрия възможен начин. И общо взето при мен е така, като завърша книгата, леко се ужасявам от нея или се плаши и казвам, не, тази книга, ще напиша друга книга, много по-различна и много по-кратка, проста и подредена. Но постепенно хората, които бяха прочели книгата, казаха, още в ръкопис, казаха, че тя е по някакъв начин много по-романова от предишните ми книги и че има хляб в нея и така се успокоих. Но беше много щастливо писане. Това е интересното, че ние всички, които сме читатели, фенове на Георги, на неговата работа, чакахме с нетърпение тази книга, но то е малко така ревностно, не го пуска, нали? Но неговия агент вече искаше отказ и той трябваше, нямаше как, трябваше ми да даде 50 страници да откъсва от сърцето. И затова аз започнах да превеждам книгата без да съм я прочела до края, който е странно, обикновено аз знам цялата книга на къде отива, но аз веднага видях, че има много интересни неговите теми, които намекнал в другите предишни творби, за памет, за миналото, но по много по-дълбок и изострен начин. И вече усетихме, че има някакъв много готин заряд в тази книга, така че аз с много голямо нетърпение чакахме. То буквално излизаше кога? 13 март 2020 година. Точно. Пандемията. Първия локдаун. И за мен беше интересно, че аз точно тогава преведох така много. Те искаха веднага цялата книга, че дори всеки, който прочел откъса, усети, че нещо наистина е интересно там. Да. И точно в това странно време на локдаун, на пандемията,
да превеждаш една книга, която точно говори за вируса на миналото, за война. Просто толкова много неща, за съжаление, сбъднаха, нали, докато нали, преведох тази книга. Но странно време беше. Това е един от основните въпроси в романа. Ами, вътре има и даден един пример от 1 септември 1939. Докато пишех книгата, аз бях в Нью Йорк Public Library. А и сега се намираме в една библиотека. Аз бях в друга библиотека и ми хрумна да изчета цялото течение за септември 1939 година на Нью Йорк Таймс и още няколко вестника. И е много интересно да се види как в самите броеве виждаш как всекидневието или онова, което е било невинно и безметежно, се превръща в история и завзема все повече страници. В началото имаше само на първа страница на Нью Йорк Таймс от 1 септември голяма снимка и Германия напада Полша. Следващите страници си бяха късното лято на 1939-та с намаленията, с новите барове, с културната програма на града. И постепенно тези страници изчезваха и всичко ставаше война. Това е момента и аз си мислех, че ние никога повече няма да преживеем такъв момент. Но веднага мога да кажа, на 24 февруари, преди 2 години, отново видяхме как всекидневието става война. И пак рано сутринта, както на 1 септември 1939 година. Това време се скъси. Получи се така, че ние за 3 години сменихме 2 свята. Нещо, което обикновено се случва за 100 години. И както сме учили в учебниците по история, постепенно идва модерността, отива си едно време. Тук от 2020 с COVID-а изведнъж света рязко се промени и всичко преди това стана света от вчера. След това също с войната, с последните години и вече не е ясно в кой свят живеем. На кой свят. Даже, може би въпросът не е кои, а може би как. Всички истории трябва да бъдат разказани. Аз съм на мнение, че ако разказваме само историите на победителите, това е да пишеш една догматична, така монументална история, с каквато сме живяли ние преди 30 години. Ако разказваш само историята на жертвите от едната страна, имаш половината история. Така че всички истории са важни. Въпросът е да ги разказваме, защото това създава памет. Защото ние в един момент спираме да разказваме и започваме да забравяме. Всъщност това е едно от най-естествените неща. Това преминаване на действителността в фикция и на фикцията в действителност. Реално няма ясна граница. В реалността няма ясна граница. Аз имам спомени от прочетени книги, които са ми толкова важни, колкото са реално мои спомени. Когато разказвам пък една истинска история, моя, лична, вътре в романа, като ги чета след това, аз вече не съм много сигурен дали това е история, която се е случила или просто аз съм си я съчинил. Защото всичко минава, когато превърнеш мине през думите нещо, което реално се е случило, то вече е и част от фикцията. То вече е думи. Но пък то истински се случва единствено когато го разкажеш. Тоест, ако ви се случи една голяма любов и ви няма кой да я разкажете, все едно не се е случило. Значи има още един пласт пресъздаване. Нали? Да, имат думи, но те са естествено различни думи. Имат, нали, дърпат вътре в историята всякакви различни конотации, намеци, препратки и просто трябва да
избираш много деликатно, да опитваш да създаваш един фикционален свят, който горе-долу има същата атмосфера, както в оригинала, но който пак има автентичност. Нали, звучи като един свят, който може да съществува на английски, да речем. И това е трудното, че естествено всеки език има тотално различна история, култура и има този момент, че вече може да стана прекалено свободно, но ако не е достатъчно свободно, става дървен. Нали, някакси този баланс между дървения превод и прекалено свободния превод е много деликатен момент. Много трудно, понеже при Георги това прави текст гениален, но много труден за превод, че той много играе със самия език. Нали, той е поет. Звучността на езика, тези малко игри на думи, на значения, ритъм, всичко това е много... Трябва да се отчита, че това е част от красотата на езика. Нали, има една изящност в самия изказ. Второ, че хумор много трудно се превежда и той има много хумор. Нищо, че е физика на тъгата. Нали, тя е много хумористична книга и време бежеше също, че е малко мрачна тематика, но иначе страшно много хумор, който хумор е много специфичен, много културен. Нали, и просто да тия иронични неща да има този заряди на английски е много труден. И да не говорим за всички реалии, които са социализма, които са български действителности, но те са, може би, все пак винаги могат да описваш такива неща. Може бележка по линия, може някакси вътре в текста, но хумора и самия език, това е много труден за превод. Да, така че... Но слава Богу, че Георги е много отворен за въпроси. Той работи с колко 30 преводачи от най-различни езици и ние се познаваме покрай него и ние помежду си имаме какво си направил тук? Тук беше много трудно, нали? Как тая цена, нали? Какво да правим? И това е много ценно, че някакси той дава от времето си, дава обратна връзка. Не е всеки автор толкова generous, нали, с преводачите си. Така че имаме късмет. Най-просто казано, важно е, защото едното отваря врата към другото и обратно. Тоест, ако самите физици, когато издадох Физика на тъгата, самите много известни физици, много добри физици ми пишеха писма и казваха, като четем, за нас ни се отваря такава асоциативна верига, която е важна за нашите изследвания. Всъщност, квантовата физика в самия си връх, тя е вече наполовина философия, наполовина наука, наполовина теология също. Не случайно Хигс бозона, който беше открит преди няколко години, беше наречен божествената частица. Тази липсваща, смесваща, събираща частица. Всеки от моите романи е свързан с една наука. Последния е с науката за паметта и за забравянето. И когато човек започне да чете, вижда как изкуствено са разделени хуманитаристиката или хуманитарните науки от точните науки. Защото човек не е направен само от точни науки, да кажем така. Не можеш да го изчислиш. Трудни сме за изчисление. И затова идва хуманитаристиката. Аз винаги твърдя, че литературата знае повече за човек, отколкото другите науки. Литературата е най-старата наука. И ние от хуманитаристиката трябва да се борим и да настояваме на това, че всички науки се събират в езика, в крайна сметка. Всичко се описва през езика. И литературата знае повече за, примерно, много преди да бъде изобретена, само този пример, носталгията. Носталгията се появява в 17 век като болест, описана от един швейцарски доктор. В медицинска хабилитация.
много преди това. Имаме тъгите на Вергилий, на Овидий, меланхолиите и така нататък. Имаме утешенията на Сенека 2000 години преди всичко това да дойде. Така че, в крайна сметка, ние сме най-старата наука за човек – литературата. Не знам, много рано започнах. И вече е късно се откажа. Започнах много рано, неприлично рано. 6-7 години. Започнах да пиша поради един кошмарен сън. Това е конкретната причина на първото нещо, което написах. След това, вероятно, продължих да пиша, защото бях малко такова саможиво дете, което нямаше и много деца наоколо. Живеех на село. И някак си човек се справя като пишеш, се справяш с самотата по някакъв начин. Без децата да знаят, вероятно, кой е самота. А може би знаят. И затова започнах да пиша. Да преодолея някакви страхове и да се справям с самотата. След това усетих, че когато пиша, ми е по-лесно да не полудявам. Тоест, пишеш, за да останеш нормален. Пишеш, за да разбереш. После пишеш, за да си подредиш нещо, което не можеш да си обясниш. Някакъв хаос. Хората затова са започнали да разказват истории, за да подреждат хаос. И така. Но има един момент, в който вече спираш да се замисляш защо пишеш. Просто това е наистина начин да останеш нормален. Аз не съм тръгнала да стана преводач. Аз дойдох в България да уча народно пеене, но този глас, просто аз като чух женския глас, просто толкова ми грабва нещо и реши, че иска мой глас да звучи по този начин. И аз 20 години учих българско народно пеене и по един момент покрай музика открих и българската литература и разбрах, че това не е единственият български глас, който е супер интересен. Не е само в пеене, има и в литература. И аз съм завършила езикознания, филология. Аз винаги съм чела много, съм обичала литература и разбрах, че вече толкова години култивирането на мой глас да звучи като български, сега ми е време да връщам така дълга и аз да използвам мой глас на английски, някак си аз толкова богатство в живота ми благодаря на българската култура. Аз се чувствам, че е призвание аз да мога в обратната посока по някакъв начин да споделя с хора на английски това, което за мен е бил толкова значимо за моя живот. Така че и затова аз не превеждам от никакви други езици. Аз просто, аз с български специално, че тази култура ми е донесла толкова много в моя живот.